Здравейте на ново клипче. И днеска ще е малко по-различно. Ще играем на Minecraft Survival World. И също името ми, да, знам, че е странно, някакво печер. Бях малък, когато създадох този акаунт. Затова Create New World. Има Hardcore, което е окей. И ще го именуваме след на мене Дими. Чакай малко. И чакай малко. Да направя някакви работи набързо. Добре, значи набързо направих някакви работи там. И време да почваме с света ни. И почнахме, айде. Няма никакви дървета. Аз съм се спалнал такова. Където няма дървета никакви. Тези бутони са нови, така да кажем. Сега как? Няма нищо тук. Да се опитаме да плуваме натам. Натам. Да видим. Тук малко. Сега идвам. Ох, колко утро. Тъпи магни. Помага. Златна ябълка. Златна ябълка, ла. Малко обсидиан има тук. Let's go. Малко флинтен стил. Ама аз не съм да го връщам. Дай да взема самия съндък. Забава. Ако там има достатъчно, аз мога с тези два недерайта да построя този недър портал. Още сме открили дърво. Аз знам, че има и там, ама просто искам да разгледам тук. Да знам къде съм. Ай, просто вземе едно дърво, искате ли? О, майко ми, wait. Що умрях? Не трябва да плувам в тъпата лава. Айде, изчакай всичко.
Глей! Сел! Хора, открихме сел. Let's go! Само ако има блакс ми ще се гръмна. Не. Blacksmith. Сериозно? Я видим кой има вътре. След да не е малко айрон, нови бутуши, нова кирка, но такова. Малко такова. Взехме си нова гера. Да прегледам още малко това вилеж. Тук се скоча. Не, чакай малко. Още един блаксмит. Сериозно ли? И още един меч. И същите глупости. И пак имам малко обсидиан. Let's go. Повече iron и малко gold. Защо се сърдито? Ето вече ти направих работа. Сега да се опитаме да махнем това аранго. Заберем нещо да видим. 4 блока ще ни си е достатъчно. Чакай малко, не знам точно как се прави това. Ето. И може би се чудите ми как ще се спасят селените. Вилиджерите. И готово. Ето отговор. Да продължаваме. Сега като имаме iron и преди wood, да си заберем малко дърво, да откранем и да си направим. По-добре си направим. Да вземем да щупим това дърво. Кликам това. И после правим един крафтинг тейбъл. Тук да ги забирам тук. Да открием малко овце, да ги убием. Да сме на ниво. Тук има ли овце? Ако няма овце, ще открая населените пак. Не знам как е. Ще си в Майнкрафт. Сега не ми трябва. Имам си много работа. Имам цели 5 айрон. Аз пък 15. Овце. Къде са овцете? Ох, мързи ме чао. Чакай. Ето аз ли върши работа.
да взема обясни по причина, айде. Става нощ, трябва да се става легото и се направи дом. Не е задължено да правя дом, аз имам много малко, ще не направя. Ей тук някакъв дом. И кой ми предвид бед, че легото ми е твърде надалеч. Ето става нощ, аз толкова заспивам. Което означава, че трябва и тук, нали... Минахме през нощта, време е да продължаваме. Да отбием тази крабе там. А го лоншотна, браво на мен. Как се отваря от тук? И как аз съм затворил? Ама... Чакай малко, тази логика никаква. Minecraft Cow Tripper. Но Xbox Achievement. Това не мога да тичам вече. Ще траха, чакай. Опа. Ти видя как се храна с един от твоите приятели, сега трябва да убия. И ти видя как убивам тази храна, затова и те трябва да убия. Чакай малко, ти кой си? Ти кой си? Ти си блоксмиста? О. Fire Aspect. 9 Emeralds. Къде да взема толкова много емералди от тебе? Къде да взема толкова много? Я да видим ти какво има да ми за оферта. Искам ти трейда с тебе. Същия буклук. Трябва да видя откъде. Хора, имаме нова мисия да открием някакви емералди и да ги дадем от това, за да мога да получа разни буклуци, айде. Какво да откривам някакъв фермер? Виж XP. Качваме се. Къде си този фермер е? И що е толкова малко тук? Не съм сигурен сега какво да правя. Видеото става много дълго, затова следващия епизод ще го направя по-бързо и няма да си хача времето за ради глупости. И с това беше моя епизод 1. Гледате, лайкнете и се абонирайте в канала ми за повече епизоди, геймплей, факти, etc. Довиждане.